припомни. Не, не дей да ме поглеждаш, тъй отчаяно и нежно, не както преди. Моля те, не ме докосвай, моля те, не ме целувай, тъй го дубаш ме изгрязно, не както преди. Добре, че помниш. Добра памет. Няма да припомня повече на Лили Иванова нищо от тези години, които вече единия се спомня, другия не се спомня, защото веднага ще излезе това, което съпровожда артиста през живота му, неговият частен, личен момент и който е свързан с болката. Ами аз ще ти отговоря по този начин. Позорна, грозна болка. Кой ражда болката? И защо така от нея се бои? Боим се все още, нали? Някои хора, да. Знаеш, дадох си сметка така за нещо през тия дни, когато работихме заедно, и си казвах, дали има така статистически погледнато жена в България, която е получила толкова много цветя. Кое е любимото ти цвете?